Защото има такова съревнование между играчите. Дайте ще махна 18 плюс, защото ще бъда добричък на скин. Ще бъда добричък на скин. Добричък, добричък, добричък. Тюфлек мръсен! Изрут нещастен недоебан! Да ти еба майката на тебе персонално, да ти еба майката бе, и на тебе да ти еба майката бе! Какво мислиш за Ясо? Ясо е така чиз гей чамп, според мен от фриело гей чамповете, като Ранго и като Шако. Дето, като умреш и отидеш при Свети Петър, братле. Свети Петър си отваря книгата да види дали си бил добър човек при живе. И там ти е матч хисторито. И Свети Петър вижда, че си играл Шако, вижда, че си играл Ранго и вижда, че си играл Ясо и те праща в ада. И те праща от упор в ада. Давай, давай на дебелия. Давай на дебелия! Давай на дебелия, ти казах бе, дай бе! Кво го жалиш? Кво го жалиш? Не го жали, дева дебелака! Не трябва спортсменство за тия хора! Трябва да страдат! Защо? Опа! Не! О, ръцете ми! О, ръцете ми! Фак! А, така ми шворченки е тайна дебелия, бе! Тайна дебелия! О, ръцете ми! И ми липсва едното копченце. А, ето го. Четворката на... А, ма мене, камерата ли ми е паднала? Обърнах си ноката на ръката. Погледнете колко грозно изглежда. Дали ще се види? Не, не се вижда, ама си откъснах половината ноката. Не знам как се къса нока, докато биете по клавиатурата, ама... Ръцете ми! А, дебелия! Дайте на дебелия, бе, да шибам родителите му! Дайте на дебелия! Дайте на дебелия! Не съм на дрога! Печеля и лесните си игри! И трудните си игри печеля! Але планк! In 3, 2, 5 seconds, because that was a full fear, plus full silence, and you picked your dicks. This game is over, my friends, so please surrender. Да ти шибам пичката материна. Това беше дебилно. Това беше толкова тъп... Ето и... Да ти еба майката, бе, бате, бе, защо ли го няма отбора, бе? Къде е отбора, бе? И Малфайта вместо да им скочи, когато имам перфектен фиделстик суд, бяга! Why did you... Аре, бейтни се по мен. Може да ме държи толкова много в крат контрол, това игра. Не може да не мога да си пусна скапаната зоня, бата. Не мога да помпам скапаната зоня половин час и да не мога да се пусне. Да му шибам пичката материна, бе. Имам зоня, бе. Това е армор, бе. Погледни колко демидж ми е направил. Да ти еба майката! Да ти еба майката, тупа, да ти еба, бе! Тюфлек мръсен! Изрут нещастен недоебан! Да ти еба майката на Арска! Да ти еба майката на тебе персонално, да ти еба майката бе! И на тебе да ти еба майката бе! Естествено, че ще изгубим шибаните търети, как да не ги изгубим като сте скапани недоебани деца всичките бе! Само мога да пусна зонята на сай късно, защото от моя ми голяма бе! Курза майка ти бе! Курза майка ти, бе! И не се пирво! Треперят ми ръцете.
Имам ли шоколад още, слава богу? Слава богу, че имам шоколад. Спокоен съм вече, измих си очите, спокоен съм. Айде малко Binding of Isaac. Спокойни сме. Имам съседи, да, имам съседи. Да го тухат съседите. Хора живеят, аз не ги познавам. Не си познавам съседите. И по-добре, че. Дори не отидах на събранието. А сега ми искат 50 лева. Решили са на събранието да дам 50 лева. Ще им дам една патка в газа, ще им дам. Това е моето кралство, не е тяхното. Тук аз определям правилата. Имам 3 решетки пред вратата, ако искат могат да се опитат да заповядат. Буквуци нещастни, бате. Ще ме ланшотне, няма да мога да си пусна зонята, няма да мога. Няма да си мога да пусне децата. Няма да мога да си пусне телевизора повече, няма. Ще трябва медицинската сестра да му пуска всичко. Медицинската сестра, те казвам. Медицинската сестра е така. Старческия дом. Защо си толкова солти, my friend? Не съм солти. Един нар ме ланшотна. Опитах се да го бейтна, обаче вместо да го бейтна, той ме ланшотна. Давай на дебелия. Давай на дебелия! Давай на дебелия, ти казах бе, дай бе! Кво го жалиш? Кво го жалиш? Не го жали дева дебелака. Той просто дойде и ме ланшотна. Не, ревък, гневен съм. Как ще ми дадеш 100 бос, бе? Можеш ми дадеш 50 боса? Можеш ми дадеш пин? И ти какво ми даваш? Даваш ми шивания танки, дебелак? Дето не мога да му точна нищо. Защото си педерас игра, е за това. И ми даваш на първа вълна, дето трябва за 15 секунди да го убия скапания бос. Е това ми даваш. Това е скапаната бюрокрация. Дето ми се рек с канцерогенните лайна. Дебелак, мръсен чемпион, дебелак. Е, гледай как ме дръпна, бе! Да ти пикам на му... Surprise, motherfucker! Как ще ми дадеш втори, бе? Можеш ми дадеш 500 различни боса! Можеш ми дадеш монстро! Можеш да ми дадеш пин! Можеш ми дадеш пичковци! Можеш ми дадеш... Ти ми даваш два дебелака от чемпионите, дет са супер тегави и са супер танки и дори не поймат демич от червените лайна. Как мое ти играли си, бе? И сега ще ме оцели на рандом, защото съм факания джуда си, ще умра. Не ми се играе с капан бани. Абе да ти пикам на мустаците, бе! Айде, пичо, това беше от мен. Пожелавам ви една прекрасна вечер. Аз бях Преслав Трит Иванов и ще се видим утре. Искам да благодаря на всички събове и донейтери днес, които не бяха никак малко. И искам да благодаря на Лига Влечен за това, че съкрати живота ми с няколко години. Аз бях Преслав Трит Иванов.